Здравейте, аз съм Мак Михаел. От 20 години се занимавам с парапсихология, екзотерика. Използвам най-често радиестезия в моите замерване на биополето, чакрата на човека. Помогнал съм на много хора да се съберат отново с семействата си. Ще разкажа една история. При мен идва клиент, който е почти фалирал в бизнеса, нищо не му върви, заключено му навсякъде, останал без пари и почти ще фалира. Идва при мен и ми разказва тежката история в своят бизнес план. След като идва при мене, аз направих ритуал, при който изчистих негативни енергии, които имаше наслоени при него, отворих късмета му, щастието и любовта. След една седмица отново идва при мене, вече че още след 2 дни са започнали да му се отварят нещата, хора, които му дължали пари, му върнали и така започна да се взема бизнеса, нови клиенти дошли при него. По този начин помогнах на този човек да се възстанови от кризата, в която беше изпаднал. Нека всички хора, които имат проблеми, да се опитват да не мислят за тях, защото колкото повече се задълбочават в тези проблеми, в тези мисли, толкова повече привличат негативни енергии към себе си. Искам да пожелая на всички хора да мислят позитивно, да са щастливи, така че да привличат позитивна енергия към себе си.